Завършвайки своята военноморска служба, тъй като аз съм бил матрос към военноморските сили на Република България, баща ми привиква вкъщи в Смолян, той като директор. Имах две възможности. Едната ми възможност беше да замина за моите братя да живея в Америка, тогава живяха в Флорида, или да избера да остана в Република България и да бъда полезен. Баща ми се обърна с думите ми: помисли тази вечер, утре ми дай отговор, дали искаш да бъдеш полезен на родината си, а не да бъдеш в друга държава, която да експлоатира твоите знания и опит. Майка ми тогава дойде при мен и ми каза: помисли си спокойно и внимателно, тъй като наистина държавата ни има нужда от тебе. Тогава на сутринта станах, баща ми се оправяше, слагаше си костюма да отива да ръководи дирекцията на полицията в Смолян. Изправих се пред баща ми и казах: тате, мога ли да бъда полезен? Той ми каза категорично: времето ще го покаже, аз съм убеден. Това бяха думи на един невероятен баща и една невероятна майка. За съжаление, баща ни почина миналата година, точно в деня на МВР.